така изглежда хотела ни отвън. То всъщност е Airbnb, не е хотел. Ето да видите в Букурещ как се спира. На велоалеята има паркирани коли. И на пътя има паркирани коли. Има коли даже, които са според мен заразени тук от доста време, тъй че... Да. Хората не им пука над нещата. И това не е само на тази улица, между. Това е масово в улиците в Букурещ. Ако сте гледали предния влог, Маги нямаше глас. Сега аз нямам глас. Няма проблем. Какъв парадокс. Да. Дойдохме на лукса. От циганията на лукса, нали? Да. Обикаляме се още и експлорваме. Това е едва втория ни час в Букурещ. Не се смейте. Много. Както вече сте разбрали от първоначалните кадри във влога, ние сме в Букурещ с Маги. Дойдохме на почивка тук за 4 дни. Ще обикаляме коледните базари. Като цяло сме решили да експлорнем града, да видим какви готини неща има тук. От доста време сам го планираме и така. И да отпразнуваме рождения ден на Ники. Да, ето е Маги. Ау, здравейте! Нямаше да започна да говоря, понеже тя пиеше сироп. Току-що. Аз съм толкова, което няма глас. Още съм болна, втора седмица и заразих и него. Да. Нямаше както е ясно, ама да. Но пък за разлика от нея, поне аз участвам в говоренето, тя миналата седмица не участваше толкова. Ето къде са ни якиста. Не е много естетик, знам. Тръгваме. Ама да, излеме навън. Вървим си покрай парламента. Те сега не се вижда. Отида най-вероятно. Да. Много е оживено, между другото. Не знам заради коледния базар ли, обаче Да. пътища са затворени. Заради това е. Да, това е някакъв главен булевард. Доста главен булевард, защото това е двореца на парламента. Много е красив. И огромен, огромен. Наистина е огромен. Това ще го посетим със сигурност. Смисъл, вътре в него ще влезнем утре или другия ден там ще видим. Защото от този влог ще има две части. От това преживяване ли. Не знаем в коя част ще е, така че вие ще гледате. Ето седнахме коледния пазар. Той не знам колко се чувам всъщност, ама сега ще видим какво ще правим вътре. Започна да мирише приятно, наближаваме от някъде сладките неща. Много лошо. Има и концерт. То любимото на Ники палачинки и сладко. Има всичко, всякаква храна. Давам се метеляга с тази брада. Да. Punem așa, că te spune, dacă nu
палачинки. Много са хубави. Кечихме се на Виенското колело. Да ще видим колко е готино отгоре. От никъде не може да снима, то е много мъгливо. Чакай. Иска да снимам коледния пазар, ама. Да, Виенско колело е доста високо. За да се качва на толкова високо. Напред някаква главна улица е доста голяма. Накратко за моята зависимост. Решихме да опитаме тези бюреци и си взехме греяно вино. Да не е сладко. Тук цената на греяното вино е 10 лей или 4 лева, 3,97 там. А цената на това е... колко беше? 20 лей. 50 общо. 25 лей, общо за дето бяха платихме 50, което е 20 лева. Да кажа на хората, какво настъпа? Щастие. Щастие. Сега така в Airbnb-то как ще влезнем, госпожице? Ти ще ги чувстваш накрая. Да. Сега на входната врата отдолу на Airbnb-то се събува боса и без маратонки. Който не гледа, Съжалявам. това е положението. Мамка му. Мили хора в Букурещ, ако гледате този влог и имате домашни любимци, като ги изкарвате навънка, моля вас, събирайте си екскрементите от домашните любимци и ги хвърлете в коша. Няма да е лошо, сигурен съм, че много хора в Букурещ не гледат. Ама пък и мои се абонират. Мерси. Не е въпросът откъде ни гледат, а хората наистина трябва да имат отговорност към това, като имат домашни любимци, защото не е приятно. Точно така. И все пак, ако този, който се е оставил на животното екскременти в Букурещ гледа това видео, моля да, братле, заради тебе ще останем без маратонки. Благодаря. Между другото, точно си ходих и се сетих, че той по принцип да го е гледал тази част от влога, няма да ме разбира на български, като му говоря. Ама не знам румънски. Така, стига бе. Ха-ха. Имаме един казус. Това дали ви прилича на затвор? На всички. Защото на мен да. Не знам. Здравейте. Втори ден в Букурещ. Първи цял всъщност. Сутринта станахме, ходихме до Лидъл, напазарувахме си. И сега сме на разходка в самия център на Букурещ с Маги. Ще ви снимаме всичко, каквото ми се стори интересно. И така. Това е нещо много готино. Бях ви казал вчера, че навсякъде в Букурещ паркират безразборно. Не е така. На самия център паркинга е 10 лей на час. Много готина сграда. Тази сграда в TikTok само не я снимат, между другото. След обяд хапнахме, станахме и сега решихме да намерим тази сграда, която всички снимат в TikTok. Касамита. Да, Касамита, онази одия, която ви снимах, не е тя.
Там, където хапнахме, не останахме много доволни. Беше вкусно, но не беше това, което може би очаквахме. Ние всъщност сме ви снимали оттам, така че вие ще видите какво си бяхме взели. И така продължаваме нататъка и ще ви снимаме още други готини неща. Между другото, това, което в момента установихме от Румъния и от центъра, който обикаляхме, е, че... там. Малко може да би се струва разсеян, просто гледам на светофара, вие не правете като мен. Та в Румъния и в Букурещ има много красива архитектура, което е уникално. Не знам, но сигурно сме видяли поне 7-8 такива сгради. Така украсени, пишно, много е хубаво. Ето е сградата. Много е хубаво на живо. И всяка година става все по-пишна окрасата. Много е хубаво. Такава окраса в България лично не съм виждал. Никъде. Exit the roundabout onto Sosua Industrial Ore, then turn right. Втора вечер, втори коледен пазар. Не знам колко добре ме чувате. Тук има някакви концерти, така че. Тук има една паразалка. В принцип искаме да се качим с магия, но не знаем дали ще можем да се вредим днес. Първо снимай името на пазара. Виж е там отзад. Място на печето. Колелото, адски много хора напред и назад и на всичкото отгоре заваля. За сега тук отвън не ни харесва. Много хора има просто и затова. Ето, влезнахме вътре. Продължава да има много хора, обаче е много хубаво с тези лампички. Буквално са по целия таван. Буквално. Това е главният вход на коледния пазар на закритие. Дойдохме на Северния полюс. Виж Маги опред къде снимам. За TikTok предполагам. Много е пренаселено тук. Коледното настроение е на много голямо ниво. Навсякъде има атракциони и всякакви коледни неща. Има много силна музика, но се взехме да опитаме мамалига с сирене вътре. Това са как бяха мичи. Традиционни някакви като кебабчета техни и пържни картофки. Каква оценка даваш на чуруса? За толкова години по коледни базари съм пробвал, ще пробваме за първи път. Не знам. Не знам колко се чува това, което каза. Каза, че пробва за първи път. Да.
Каква е оценката? Хрупкава поничка, дами и господа. С канела. С канела е захар. Да. На мен много ми харесва, аз обичам много такива неща. Става! Вече се прибрахме и искаме да ви разкажем за нашето приключение с Луминар. Луминор, как беше? О, да, определено. Значи нищо общо с предният коледен базар от снощи, който беше пред парламента. Той беше прекрасен, макар че имаше много хора, изобщо не се усещаше така. Докато днеска просто беше претъпкано от хора. Повече хора, може би. Направо ни заболяха главите. Освен това имаше и концерт. Един, след това почна друг, по-късно вечерта. И всеки се бута, отделно на това мерише на храна, страшно много. Той е в едно голямо хале, но пък след това имаше много хубави светлинки по целия таван. Останаха ми очите там и беше много хубаво, но... Освен това огромно хале има, смисъл, то имаше един концерт, преди това, смисъл, имаше две сцени. На единия концерт, нали, пееше жива музика, на другия концерт имаше някой диджей там. Смисъл, чуваш се тиха музика от там. И в момента, в който свърши един концерт, почна друг концерт и там. И през цялата вечер, това са може би около 3 часа, сме били направо... Нямаше да се чуем един с друг дори. Да, определено шума не дойде в повече, като някакви пенсионери. Паркингите долу не са като в България, то е един подземен. В смисъл, нали, в България са -1, -2, -3. А там е един цяло огромен паркинг, може би колкото самото хале беше дълъг. Без минус, просто може би 0 или пък -1 или не знам, нещо такова. Няма друг минус отдолу. И има страшно много коли, страшно много място за коли, обаче се плаща на... смисъл, сигурно в целия паркинг имаше не повече от 15 пункта за плащане. Стават брутални опашки. Абе, с две думи не беше устроено. И да. Нямаше никъде табели, ние понеже, нали, за първи път отиваме там, очевидно. И просто не знаехме на къде да хванем, за да влезнем в самата зала горе. То просто никакви табели, някакви супер мънички. Даже ми направи впечатление, че и други хора питаха дори нас, нали, откъде се влиза. То просто е много необлагородено. Но както и да, имаше пък хубава окраса, което всъщност, нали, топли сърцето. И хапнахме традиционните ядения, ястия. Винаги яща. На нас не ни харесаха. Мамалига и Минчи, как беше те? Мичи, да, Мичи. Да, на Ники не му хареса, понеже имаше и овче вътре в тях. Аз по принцип съм по постните ястия, но мамалигата нещо не ми допадна. Определено не е моето и така си останахме само с картофките задоволени. Но пък след това видях, че опитахме вурстчето, нали? Да. Така беше. Да, много ни харесаха. Аз отдавна искам да си ги пробвам тези, но наистина са много хубави и се заслужават. Имат и канелка, което е, нали, така коледния привкус и наистина се заслужаваха те. Ама като цяло самия базар е супер отделен от всичко в града. Да. Казвам ви го така, това е на 11 км от парламента, т.е. на 11 км от централния коледен базар, на който бяхме с нощи. 11 км в градски условия, знаете как се минават? Разбира се, ако решите да идвате, нали, може би зависи най-вече къде си наемете, нали, да отседнете, но да, далечко си беше. Общо тия места, които са така must visit в Букурещ, са много разпръснати. Определено. И само музеите горе-долу са, и то няколко от тях са в един край. Но да, това е за сега. Може би влога ще свърши от тук или в смисъл такъв или... Да, всъщност влога ще свърши от тук и вече от утре ще снимем втора част. Да не става много дълъг, а пък и да имате допълнително повече контент за гледане, така че... Ако имате някакви въпроси, може да ги задавате отдолу в коментарите и до скоро. Да. Ние така от тук, даже май е по-хубав ъгъл бил. Така е грозно. Бай!
забравихме да кажем. Снощи гледахме как беше филма? Secrets of Us? Не. Не знам, тук някой си е забрал Netflix и ние шаним. Мисля, ползваме неговия Netflix. Не, че в хотела няма безплатен Netflix. Някой си го е забравил и ние го платим. Да, и много готинко така. Гледаме си филмчета. Та сега мислим да си пуснем още един и да спинкаме. Пичо, ако ни гледаш канала, който си с Netflix, Митко се казваш май, но да си жив и здрав. Лека нощица.